Здравейте отново! Тук ще разгледаме втората част на теста за изпита САТ, тест 1 на College Board. В него съм ви подготвил средната като трудност задачи. Easy към Medium. Отново през цялото време ще наблягам на скоростта и на техниката на пресмятане. Не толкова на условията на самите задачи, колкото на тези два аспекта. Те са основните за постигане на висок резултат. Аз съм Явор Стоянов, а вие сте с канала на Школа Крак. Да започваме! В това видео ще ви покажа втората част от тест 1 на College Board, секция първа, именно втората част, която се води Easy Medium. Тук ще разгледаме задачи от 10 до 18. Отново ще наблягам на скоростта на тези задачи. При първата задача тук ни питат каква ще бъде стойността на Хикс. Ами, система две уравнения с две неизвестни, Y директно го заместваме с минус 3 пъти Хикс. От 4 пъти Хикс, като извадим 3 пъти Хикс, ще остане само Хикс, което трябва да е 15 и това е отговора. Опитвайте се да пишете колкото се може по-малко и повече да смятате на ум. Да разгледаме следващата задача, задача номер 11. При нея имаме модел на линейна функция. Тук веднага първо поглеждам къде тази права ще пресече оста Y. Тя ще пресече в някаква положителна част, така че отговорите са възможни B или D. A и C ще отпаднат. И понеже наклона ни е decreasing, негатив, съответно пред Хикс трябва да имаме знак минус, така че отговор D ще отпадне, верен отговор B при задача 11. Задача номер 12. За колко стойности на Хикс f от Хикс ще е равна 0? Това, което ни питат в тази задача е на колко места ще пресечем оста О Хикс. Само там f от Хикс ще е 0. Ами броим 1, 2, 3. Берем отговор Си. Това беше задача 12. Да видим какво са ни подготвили при 13-та. При тази задача трябва да направим математически модел. Шапките са по $3, а пък кексчета са по $1. Общо трябва да платим $71. Тук ни е казано, че имаме 10 шапки, т.е. броя на шапките ще бъде 10. По този начин ще получим 30 плюс C е равно на 71, C ще бъде 41. Това е отговора, отворен отговор. Него трябва да запишем в конзолата за отговори. 14 задача, нека да видим тук какво става. Квадратно уравнение. Ако все още не сте разгледали видеото ми как да решите бързо това квадратно уравнение за 5 секунди, ще ви го препоръчам да го направите, а иначе тук директно корените ще бъдат минус 12 и 2. Тук нямаме ограничение дали z трябва да бъде позитив или негатив, така че който и от двата отговора да дадем и минус 12 и 2 ще бъде верен. Толкова при задача номер 14. 15-та задача. Имате бактерия, имате също така дабъл на всеки 3 часа. Когато имате дабъл, търсете степен на двойката. За 15 часа ще имаме 5 периода по 3 часа. Следователно, бактерията от 300 000 ще се отвоява 5 пъти, т.е. трябва да я умножа по 2 на 5. 2 на 5 е 32 от 300 000, ами отговорът ще бъде 9 милиона и 600. Дабъл бактерия търсете винаги степен на двойката. 16. Отново хвърлям един поглед на отговорите. Насякъде имаме изнесено 6 хикс на втора плюс y на втора. Ако от първото изнеса 6 пъти хикс на втора, y на втора, вътре ще ми остане хикс на 6. Трябва да имам хикс на 6 плюс още нещо. Единственият отговор, при който това нещо го имаме изписано, е отговор Си. Не губете време с цялостното разписване, ориентирайте се по отговорите. Да видим задача 17. Тук имаме по 2 хектара в квартала и 32 хектара за обитаема част. Общия брой на дърветата е 3934, което е записано сравнението 2 пъти хикс плюс 35 пъти y е равно на 3934.
Кое от следните представлява хикс в даденото уравнение? Ами хикс, понеже е броя на хектарите в квартала, съответно хикс ще бъде броя на дърветата в квартала. Така че верният отговор е A. Иначе, ако разгледаме останалите отговори, какво би представлявал отговор B? Трябваше да ни питат за Y колко е. Общия брой дървета трябваше да ни питат 3934 какво е. А пък ако ни питат какво е 35 по Y, това пък ще да отговаря на отговор D. Това е задача 17. Последната от тази втора част, 18-та задача, отново имаме линия. Тук пак първо се съсредоточавам върху пресечна точка с оста OY. Тя трябва да бъде 40, т.е. в Y равно на KX плюс B, B-то трябва да ни е 40. Тук е 12, това ще отпадне. Тук е 8 и то ще отпадне. При кое от другите, като израза Y, чрез всичко останало ще се получи 40, ами ето в този отговор. Тук Y ще бъде нещо си за Хикс плюс 480 върху 12, което ще бъде 40. Точно него търсех. При D няма да се получи това нещо, така че верен отговор B. Толкова и с втората част, ето и отговорите на втората част от 10 до 18 задача. За третата част, която ще бъде Medium Hard, ще я видите в следващото ми видео. Надявам се, че и този път научихте нещо ново. Нещо ново, с което да подобрите вашия резултат. Да го качите на по-горни точки в ранглистата. А ако има неща, които не сте разбрали, винаги можете да се включите в някои от нашите предстоящи курсове. А ако видеото ви е харесало, не забравяйте да му ударите един палец, да ударите камбаната, можете да ни следвате в Facebook, в Instagram, също така да разгледате целия канал на школата в YouTube. Аз съм Явор Стоянов, а вие сте с канала на Школа Крак. До скоро!